Турският прокурор Мехмет Селим Кирас, който в продължение на 9 часа бе държан като заложник в Истанбулски съд от екстремисти, бе освободен при операция на специалните части. Според телевизия NTV, по време на престрелката той е ранен и изпратен в болница. Тримата му похитители са ликвидирани. Според телевизионния канал прокурорът е в критично състояние. Други медии отбелязват, че той загубил съзнание по време на нападението и е получил леки наранявания. Щурмът на спецчастите е продължил около 15-20 минути. Полицията използва шокови гранати и влезе в престрелка с екстремистите. В кабинета на прокурора, където той беше държан, имаше 3 терористи. По-рано членове на незаконния левичарски Народен революционен фронт за освобождение взеха за заложник прокурор Мехмет Кирас в съд в Истанбул във връзка с делото за убийството на жертвата от протестите за парка Гези Беркин Елван. Младежът почина на 11 март 2014 година. Преди това той бе 269 дни в кома, след като беше улучен със снаряд със сълзотворен газ по време на протестите.